Днешното видео е малко по-специално, защото е с една моя много близка приятелка Мариета. Видеото, което ще направим, приготви се с нас. Тя ме е на гости. И сега ще я заведа в Клисурския манастир. Да. Аз вече притеснявам. И ще ви покажем как се приготвяме. Гримът, който ще направим, няма да е някакъв специален, защото... Ще бъде ежедневен грим, защото все пак ние ще излизаме през деня, няма да се приготвяме за нещо по-тежко и официално. Да, ще бъде семпъл, но се надявам видеото да ви хареса. Да, и нека започваме. Казвай какво използваш. Да, аз всъщност вече, както се вижда, че имам фондитен пудра и коректор, защото иначе твърде много време ще ни отнеме цялото видео, ние нямаме. Аз имам единствено от този слънцезащитен крем, т.е. той дава малко цвят, но това е нищо. И сега ще използвам фондитена на L'Oréal, който е любимия ми фондитен за това лято, защото матира идеално кожата ми. Да. И е издръжлив. Аз иначе кой фондитен съм използвала? Микс от този на Bourjois. Healthy Mix. Не знам как е. Healthy Mix. Новият. Само, че е този, който е стъклята. С този на Laura Mercier в комбинация. Коректорът е на Rimmel Wake Me Up, който знаете, че много харесвам, но този е по-тъмният цвят този път. И пудрата на Laura Mercier. Тя стартира с по-гримирано лице. Иначе ще си станем тук много дълго. Така, сега ще използвам... Пък аз преди се гримирам по-бързо и заради да, гримирахме се заедно и тя буквално се беше гримирала, аз бях още на лице. Ще използвам ето този руж на Max Factor. Цветът е Soft Pink. Те ги няма в България. Има ги в Ензо и в Парфимо. Мисля, че няма разлика в цените и в двата сайта, така че... Аз съм си го взела от Deutschland. Моя също е от Deutschland, обаче и вкъщи и е друг цвят. Той ми харесва. Въпреки, че носа много розово, но... Аз няма да слагам втори пласт фондитен, ще бъде само това. Между другото ми е малко светъл, в крайна сметка. Дори на теб. Да, макар че тази четка съм ползвала и за контур. Леко. Не се личи. Добре, това ти трябва много покритие. И сега ще използвам любимия ми коректор, който вероятно след месец ще свърши, но това е Pro Longwear на MAC. И използвам малко количество. Хората постоянно се оплакват от помпичката, но както виждаш, аз мога и толкова количество. Аз не мога, понеже ще им дай да го пробвам, не можех. Цялото? Да, цялото до края. Аз съм се научила и... Да, после ставам като Ким Кардашиан. Не, просто можеш да го разнесеш по лицето и... Не е лошо за лицето, но на мен лично ми харесва за очите глава. Да, и аз понеже съм го ползвала като в Монстра. Най-добър за по-очите. Аз всъщност аз използвах коректор, още един. Този на Catrice. Това ми е втората упаковка. Интересно е, че ти го ползваш и за очите, пък на мен там е много сух. Не ми е сух. Само че трябва да ползвам преди това, примерно някакъв друг, да, той е наред. Може да пробвам така. И то го слагаш само ето тук, само отдолу. Където има... най-тъмното дето, защото пък го сложиш така много надолу, вече е тежко. Сега ще използвам на Benefit хайлайтер WhatsApp. Кремообразен. Абе, любимия хайлайтер. Искаш ли да го пробваш? Не искам. Защото е кремообразен, нали? Да, не, просто не ми се слага хайлайтер в горещо време, при условие, че знам, че кожата ми се омазнява. Да, обаче моята е суха и... Да, ти слагаш много. Абе... Пък иначе, защо се гримирам толкова бързо? Просто сутрин, когато бързаш много. И да, аз бързам винаги. Винаги се успивам, винаги закъснявам, каквото и да правя, колкото и рано да стана. И съм се научила да се гримирам супер скоростно. Аз пък се гримирам бавно, обаче не се гримирам цялата сутрин. И аз не се гримирам абсолютно цялата. Ама аз слагам смисъл само за лице неща. Така ли? Да, вижди. Аз слагам със сигурност и спирала, защото много без спирала. И сега ще сложа точно както на София е странно, че нося спирала без сейн. Да, аз не нося спирала без нищо. Трябва да има още линия, поне или сенки. Обаче спирала е така, не ми харесва. Просто ми харесва как ми седи на очите, защото моите са малко странни. Следващия продукт, който аз ще използвам, ще бъде на Shiseido коректор, който е в тестерна форма. Подариха ми го. И е номер 33, което на мен определено... И го използвам за бронзиране на лицето. Аз за бронзиране ще използвам The Body Shop. Бронзанта, който... Да.
Той вече се... горкия и се е щупил от това. Но поне можеш след няколко месеца да кажеш, че си използвала до край глаза. Да, това не се е случва. Цял. Аз много си го харесвам. Цвета 02, ма всички го знаят. И просто го слагам с тази четка на... Аз постоянно си казвам да си го купя. Първо помолих сестра ми да ми го вземе от Германия, нямаше го. После нашите ги помолих, когато бяха зимата на почивка да ми вземат, когато ми взеха нещата на Too Faced. Майка ми ходила в The Body Shop, като го видяла, казала, че много е кофти опаковката. и ни харесва как изглежда и Тя ми ли го ще взеха. го ползва? Да. А сега отида на Германия, другия месец ще си взема нова. Ако искаш да ти купа. Може. Да, ще ти купа една. После Нали, да го 02 изпратиш. или 01? 0,2. 02. Добре. Да ти кажа, то 02 май не оранжев. Много хора го ползват дори с по-тъмна кожа. Има предвид Да. с бели кожи, не говорим за вече съвсем. Да, обаче аз даже, виж, съм имам малко по-тен. Пак седи. Да. И като съм бяла, пак седи. Не знам. Има някои бронзати, имам чувство даже, че като си по-тъмен, някакси по-се личат. Този не сте Лаудър, ако го знаете, той много става вече. Го дадох на Лели, тя е по-тъмна. Да, той си. Тя е смисъл, примерно в Mac е NC30-35. И на нея по-добре седи и после личи даже. Аз съм по-утра. Слушам те. Да. Знаеш, аз не ги слушам, Да, че правя тя прави нещо друго и аз дали като съм на телефона. Да. И ми казва, аз те слушам. Добре, ама не знам това. Трябва да съм наистина много замислена, за да се отнеса до толкова, че да не... Да не слушаш другия човек. Да. Но в повечето случаи слушам. Защото иначе... Защото се губи разговор. Аз ще използвам гелът за вежи на Катрис. Аз ползвам пудрата на Марс. И тя ще го използва, обаче нейния, това си коментираме, че винаги... Да, чакай че винаги се пада четката. Да. Ами, на мене винаги четката ми е така... Да видим. Наклонена. Да. А нейната е права. Аз... И всеки, който купе е такъв. Ама аз си мисля, че ти нещо ще ги изкоригираш. Не, глупости. Даже аз на първия, който се бях взела, пак беше такава и се чудих дали нещо дефектен. Бъгъл, да. Не, дефектен. Не знам. То, между другото, този коректор, който ползвам за бронзиране, мен ми харесва, защото малко оранжев, но това съм си взела, това ще използвам. За топлето лицето, поне. Да, след това ще използвам любимата ми сянка за контур на NYX. Само, че не тази четка, аз обърках четката. Ето. С четката, която е за руш на Real Techniques. Това е най-любимата ми четка на Real Techniques. Ползвахме ги. Да. Бритълна, пречи. Този руш не мога да го намеря никъде. Дори когато имаха намаление, беше изкупен. Аз гледах. Ама аз и преди това не го намерях. Ами да ти кажа честно, най-добре е аз да ти го намеря него, а пък ти да ми намериш бронзант. Аз ще ти го намеря, защото там има магазина The Body Shop. Имат много неща, много грим продукти. Да, аз сега се измивното. Да, това, което е с лайк. Да, аз не с... това се смивато с чайно търво, това се ползва. Аз може да пробвам. Ами аз там го свърших, то 7 евро. Не, тук е малко по-скъп. Ами аз го свърших там и трябваше да си взема. И не знаех, че има The Body Shop, си взех на YouTube там. Опс. Ма то хубаво ти каза, че е хубаво. Да, хубаво е, той с чайно дърво. Много лича това на Майкъл Тод, въпреки че не е същата съставка. Вижте колко е бърза, тя вече е горе-долу. Просто следвам стрикно, аз някакъв път говоря в телефона, като се гримирам. Няма как се случи това, аз слушам музика. Аз преминавам към очите, ще използвам очната линия на Буржуа, лайнер, пинсъл, 16 часа Ultra Black. Която аз трябва да взема? Да, трябва да я пробва. Аз имах стар, в смисъл, тя не е стара. Стария... То не е май стар верен, защото тя е Ultra Black. Обаче она си беше обикновена просто. Той има една роза, обаче тя не е добра. Много добри ушани. А тя сам казва, не ти мръдна. Идеално черна и издържа толкова дълго време. Без се разбира. А не да сме седели на едно място. Да. Пътуване, жега. Това ще бъде малко страшно. Мисля, че направих еднакви веждите. Миналия път, когато снимахме, си направих едната вежда по-хеви, голяма. Едната беше бол. Сега ще използвам любимата спирала на Maybelline. И докато бях в Sephora, купих по препоръка на Makeup Tips by Gary, която се оказа, че работи там, и взех спиралата на Makeup Forever, която ще използвам след като свърши тази. Прецаках си линията. Взимай помощно тампонче. Така се получава.
Аз не мога без спирала. Ще ти кажа, че се гримираш. Не си слагам спирал. Някак си ми прави странни очите. Добре, ако носиш ярко червило, през деня слагаш ли? Слагам очна линия или всеки. Но няма само да е спирала. Ама спирала слагаш? Да, слагам. Не, аз слагам спирала винаги, ако нося сенки. Въпреки, че не, ако слагам тези нърванеки кафявите. Да. Не слагам. Не ми харесва. В смисъл, слагам обаче, ако искам малко по-драматичен вид. Ако не, да слагам. Първата ми линия за прецака. Нищо. Просто като снимаш на камера е различно. Да. Аз очна линия не мога да снимам повечето ми гримове, които слагам очна линия, ги слагам извън кадър. Неприятно е. В този смисъл то си трудно без... Да. Без да снимаш пък камера. Да трябва да си в... Аз това постоянно гледам в Viewfinder, че... Дали да има све... Да знаеш дали си окей. Защото... Аз мисля, че съм добре с тази спирала. Изпреварим. Мисля да ползвам ружа, който ти ми даде. Да. Значи Грация бяха пуснали тези ружове на Шисейдо и навсякъде във Варна имаше варианти с червилото на Ланком. Само в, доколкото знам, Kaufland е имало ружовете. Това си го взех. Така ли? Да. Еми, аз нямах този късмет и ти си го взе, аз ти казвам. Да. Но София не го харесва. Вече не го харесвам, обаче прилича малко на Нарс оргазъм. Така ли? Да, обаче той е по-розов. Оправим лято, защото това лято беше кормуване, уроци и практика. И доброволство обаче. За мен беше изпити, практика. На тебе ти плащат. На втората, да. На мен никой не ми плаща. Все пак вършихме някаква работа. Пък и да се разкарвам от там. Той моето поне в склада. Така. Двете ми още не са тотално различни. Добре. Тази е малко по-надолу. Да, може да я дигнеш. Ще се видя. Аз съм доволна от ружа, май. Ме да бе по-добре си, защото си по-видяла. Или повече изпъква. Да. Защото аз си казвам, на мен ми харесва, обаче той е на Нарс. Знаеш, че аз съм почти готова. Знам, това е проблема, че аз много се бавя. Значи, аз ще използвам това червило на Estee Lauder. Мога да ти говоря, това нещо не чече. Мога да ти говоря текст. Да, обаче аз бях готова с Valentine's Square, ще споделя всичко. Ама сега си представях кожната линия да ме е кожо. Има малко баласан, който може да... Добре, ще бъде добра подложка на червилото. Много е готино. Тебе ти отива там. Много издържа, аз за това го харесвам. Ето. Само, че моето. Твоето е с другата категория. Да, те сега са излезани с... Дай да ги направим. Да, аз съм... Да. Аз се опитвам да го свърша. Моето не е точно жадне. Погледни как се отмазах отдолу, защото така остава, бе. Не ми върви. Вчера беше по-добра от мен. В предишното видео, което е в моят канал, да се така промотираме. Ще сложим малко коректор, защото понякога правя това странно движение, чак само с прибра четите, ще го направя. Да. Просто ме страх, че милкам да не се отпечата на зъбите. Става. Да. И така правя. И то просто става. Да, аз то, защото е по-голямо. Отстрани. Да. На Шанел. Лювелин du Шанел. Не де Шанел. Du Шанел. Това си говорихме с нея, че... Хората трябва да учат чужди езици, за да произнасят имената. Аз понеже уча френски и така да като втори чужд обаче мога да чета. И много се нервя, като си купувах някакви скъпи неща. И една беше казала на Ружолюбте на Исен Лоран Рук ли някакво е такова. Чак така? Да, даже не беше нали... Не, то руж си е смисъл популярно, не знам. Последно нещо, което ще използвам е червил. Защо ми е в ковката? Защото е ново. Ново, да. Като бях в София си го купих. Това червил на кременя кофе. Да, после може да покажем близък план просто. Да, особено нощната неделя. Много ще е хубаво. Аз много я харесвам с това червило.
И аз се харесвам. Много Обаче, добре и седи. той е кримшин. Просто Кайли Дженър е в кремообразна форма. Не е матово. На мен велата е някакво. Аз може би ще си взема Мер, което е вероятно дюб на 104 на Римел, който го ползвах в туториала за Кайли Дженър. Аз така го открих, смисъл търсих на Мер слочове и ми излезе, че е дюб и... Обаче като го сложихме в магазина, на тебе много по-различно ти седаш. Да, по-различно. То сигурно и 104, ако го пробваш, че ще е по-различно. Защото сме се различни и по-тъмно. Аз съм готова. Добре, че. Това е завършеният грим. И на двете ни? Топ. Аз някакво да покажа. Да, обаче е различен. Това беше видеото. Много се радвам, че с нея снимахме най-накрая, защото... Аз също. Да, ние сме си приятелки от толкова дълго време и много искахме да снимаме заедно. Ако живеем в един град, сигурно ще да направим по едно видео на седмица. Да, но живеем доста далеч, тя е в Варна, аз съм в Монтана. Надявам се да ви е харесал клипът, малко завръщане. Отидете в канала на Марията да видите видеото, което е The Ultimate Beauty Challenge. Так. Так. Единствено ни остава да ви кажем чао. Чао, сега ние отиваме на Кюсюшкия манастир. След това ще хапнем суши. Суши. Да. Чао. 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 Ай. Браво.